Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се отново пряко от Морската градина на Варна, откъдето ще я приведем и финалите на третото международно издание на CrossFit Варна Traildown 2019. След двудневна оспорвана превара вече са ясни най-достойните, които ще спорят за отличията. Започваме с финала скейт при жените. Ето виждате ги участничките в първи коридор. Джес Дейвид, Великобритания, във втори Кристиана Красимирова, в трети французойката Мари Баре, която се състезава и тренира в CrossFit Варна. В четвърти коридор Дария Нестирюк от Украина, в пети нейната съродничка Дария Бончукова, в шести Аделина Григорова, седми Виктория Златарева, осми Мария Качова, девети Теодора Михайлова и десети Лидия Рангелова. Аз съм Красимир Николов, а до мен на коментаторския пулт е нашия гост да се представи Калуян Каранов, който движи тук цялата пиар организация. На... Част съм от организацията. Така, започна вече самия финал. Да не кажете всяко упражнение, кое са, какво се изисква от самите състезателки. Момичета участват в един класически триплет. Handstand push-up, с което ще рече избутване от стойка на ръце. В момента са на самите стени. По колко бройки трябва? 16 бройки, 12, 8. Това са класически триплет. След handstand push-up правят и друго движение, класическо клъстер. Тежестта е 40 кг. Кристиана Красимирова вече е на движението, както и украинските момичета. Виждам, че има и въжета приготвени, означава ли? Да, въжето е третия момент от самия триплет. Въжето е на вишина 5 метра. Момичета трябва да направят контакт с металната града, която е целта на движението. Време трайно има ли на комплекса тук? Или... Има кап тайм 12 минути. В рамките на 20 минути трябва да влязат в... трябва да извършат 16 повторения от handstand push-ups, 8 повторения от клъстер 40 кг, 4 качвания на въже, като след това след бройките намалят, 12 handstand push-ups, 6 клъстера, 3 качвания на въже и финалният спринт е с 8 handstand push-ups, избутване на ръце, от ръце, костери 40 кг, 4 бройки и 2 качвания на въже. Кое от всичките упражнения е най-сложно, трудно или няма лесно? Ами, първото е гимнастика, второто е с движение с тежест. То комбинира две класически движения в кросфит, клин и тръстер. Да, обаче да обърнем внимание в момента как се движат. Има ли изненади според тебе? Наблюдаваш ги от два дена вече? Не, битката според мен ще бъде между украинските момичета и Кристиана Красимирова. Вече опитна състезателка. Да, споменем само, извинявай, че прекъсвам. Кристиана Красимирова е в коридор номер 2, а украинките са в четвърти и пети коридор. Дария Нестирюк и Дария Бончукова, която така можем да изберем в аванс, е лидер във временното класиране. Да уточниш само в този финал по колко наказателни точки се дават и как се начисляват към класирането. Ами, това е част от техническа част. Да, добре, може и да не уточним. Да, не мисля, че трябва да го казваме. Накрая ще има калкулиране на точките. Така, е важно за класирането. Да, абсолютно. Сега обърнем внимание на изпълнението, както и ти каза. Вече започват да изпитват трудности. Нормално е, умората е жестока. Втори ден на физически натоварвания. Дария Бончукова започва 12-те handstand push-ups. Според мен тя няма да има проблеми с това да спечели състезанието. Не знам, това е мое предположение. Просто наистина е доста опитна, има силно момиче, има доста скил в нея. Малко повече да кажеш за французойката, която тренира във Ами да, тя е интересна, тренира от година при нас в CrossFit Варна. В трети коридор виждаме да, в момента на екрана. Да, в трети коридор, силно момиче, страхотно желание. Показва и много е търпелива, много се бори и се разви в рамките на 3 месеца се разви жестоко, просто положи наистина много усилия, но е нормално, липсва и опит, а и пак казвам, умората е жестока, вече това са 2 дена на наистина сериозни предизвикателства, физически сериозни предизвикателства.
Не знам как изглежда от екраните, но да качиш въжето на 5 метра не е разходка в парка. Изглежда забавно, наистина изисква физически усилия. Да, добре, се движи в седми коридор, виждам тук Виктория Златарева. Да, тя в момента е на клъстер. Но определено украинките, да. Технични състезателки, чим, че имат и опит. Мисля, че... Ето сега виждате в пети коридор с червената фанелка е Дария Бончукова. Това момиче заслужава местото и в RX категория. Тук няма да има проблеми според мен да спечели ивента, както и състезанието. До година се надяваме да я видим при... по-висшото ниво. Да, при силните момичета. Значи остава битката за втора и трета позиция. Така е. Но започнаха да изпитват затруднения момичета. Не мисля, че ще се справят с това да завършат комплекса повечето от тях. Да, тук виждаме проблем за Кристиана Красимирова. За... не може да... Да. Като се събере умора, нормално да падне и формата. Момичета не могат да изпълняват правилно движенията и получават забележки от съдиите. Ай, Борко Трендафилов е много строг, но справедлив. Нормално. Нужно е финал. Да, наистина вече са всички на ръба на силите си след тежките двудневни комплекси, които бяха приготвени тук във Варна Траудаун 2019. А ако зрителите проследят мъжкия финал, мъжкия и женски финал, там наистина ще е шоу. Момчетата са страхотни, силни. Със сигурност ще има жесток спринт. Сега наблюдаваме тук на вашите екрани. Виждате Кристиана Красимирова изпълнява. Да, тя наистина има момента със спортната злоба в нея. Така че ако изчеко се ядоса... Както може... французойката сега го направи. Да, да, да. Но следете Кристиана Красимирова, не за подценяване. Наистина силно момиче. Участва в всяко едно издание на CrossFit Варна, в Пловдивското издание. Сега наблюдаваме Теодора Михайлова, ако не се лъжа, в девети коридор. Също така много известна. А, Теодора Михайлова. Сега също е с штангата. А, тя е съпруга на Александър Георгиев. Също е едно от популярните имена в кросфит средите в България. С кросфит семейство. Кросфит семейство, абсолютно. Имат и малко дете, момченце, са живи и здрави. Да. Мисля, че Сашо е част от финалите при Мастери 35+. Мисля, че се класира за финал. Съм убеден. Да, там е. Там. Да. Ще го видим по-късно. Сега обаче да отдадем заслуженото и то именно на Кристиана Красимирова, която се бори мъжки и да, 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 да успява. Това е типично за нея. Да, наистина борбена, не се отказва никога. Никога не е показвала слабост. Така я познавам аз. Аз през тези два дена така приятно впечатление ми остави Джейс Дейвид от Великобритания, въпреки че на пръв поглед не изглежда като, но много голяма спортна злоба също и хъс. Да, просто тя ни предупреди в началото, че няма определен скил, определени умения в това да се качва на въже. Ще изиграе лош шега това, просто наистина отпада за битка, от битката. Иначе страхотно представяне. Спечели няколко ивента. Стигна до финал. Стигна до финал, спечели няколко ивента, но това е. Просто наистина липсва и... липсва ти умения в това да се катери на въже. И... не, лъчезарно момиче, приятно, имах възможност да разговарям с нея. Много учтива, културна, любезна, така че да. Доволна е от всичко, от организация, перфектно. Надявам се, ще я видим отново тук и до година. Да. Сега отново Красимирова се бори и мисля, че... магия е много атрактивна с штанга в ръце. Да. Виждате нашите зрители сега на вашите екрани, най-близо с шарения клин. Това е силно движение.
това са 40 кг, което е сериозна тежест, сериозна дамска тежест. Ту имаме на предвид на трупал от Целомора от преди това. Вярвайте, 40 кг тежат малко повече. Така, между време виждат сега на общия план и всички коридори с битката е наистина здрава, макар и в по-бавно темпо вече. Трябва да и оценим, все пак не са роботи. Много тежки комплекси, приготвени от Борис Трендафилов, така че... Браво, Маги. Това е седми коридор, виждаме Виктория Златарева. Да, нужна и подкрепа на публиката. Дария Бончукова приключи комплекса, между другото. Дария Бончукова приключи комплекса. Да, виждате, надявам се, ще ни покажат сега пети коридор с червената фанелка, да. Победителка. Категорично. Да, далеч преди другите. Ами адмирации. Показва пред цялото време, че е в много добра форма и с лекота. Дори не виждам да е да, много млад... изморена. Да, и млад състезател. Мисля, е на 19 години. Така, другата украинка, доколкото виждам до нея. Абсолютно, да. Кристиана Красимирова получава си подкрепата и на съотборници и приятели от София. Сега в 10-ти коридор видяхме Лилия Рангелова също. Да ударям заслуженото на всеки един от тези финалистки. Тия момичета са страхотни, разберете. Това не са професионални спортисти. Всички момичета работят, имат семейства и въпреки всичко намират време. Аделина Григорова видяхте сега за момент в 6-ти коридор. Също се раздава на Макс. Тук обаче безспорно любимката Кристиана става... Кристиана Красимирова има още две качвания на въже и тя... Предполагам, че ще успее да влезе в кап тайма. Измори се, но... Измори се. Не се предава, показва Воля. Последни секунди. Маги също се отказа. Аплодисменти заслужени за всички финалистки в тази поздравя, серия. Момчета, Дария Бончукова категорична и този път заслужено. Със сигурност предполагам, ще има покана и за следващото издание. Задължително. Тя трябва да се класира преди това. Да. Ще получи поканата. Но няма да има проблем. Винаги е добре дошла. Страхотен атлет. Да, след като след ще има изчисляване на резултати, да, се, да. И до 10 минути ще има вече яснота около крайното класиране в категория скалирана жени. Но мисля, че победата е категорична за Дари. Да уточним, при мъжете ще има ли промяна в времетраяне, в силове, в упражнения, брой? Времетраяне няма, има съответно да тежести са доста по-сериозни. Да. Да, като най-силните момчета, финала на най-силните момчета Архикс мъже е с качването на въже е леглес, който ще рече ползването на крака при тях не е позволено. Идеята е да се качат и да достигнат тая кота от 5 метра единствено и само на ръце. Жестоко движение, жестоко упражнение. Така виждаме сега участниците в мъжете. Прескалинайте в първи Милош Лукович, във втори коридор Радослав Владимиров, третия Румен Хаджи Тонев, четвърти Марио Валериев, пет Явор Алексиев, шест Владимир Черна, седем Виктор Генов, осем Павел Габлаш, девет Адвин Яги, Ягис Айдин, извинете, от Турция, и 10 Илия Маринов. Какво искам... да очакваме от тази... Да, тук също сериозни момчета, сериозни атлети. Някои от тях са част от Варна Троудаун 2018-2017. Състезаваха се в Архикс категория. Решили са този път да се създават за скалирани. Ще ви обърна внимание на няколко имена. Първото име е Владимир Чернат. Състезателя в категория в коридор 3. Състезател от Румъния. Сподели ми, че от 6 месеца се занимава с кросфит. Състезател по
свободна борба. Младо момче, впечатлява. Просто обърнете му внимание в трети коридор, наистина впечатлява. Вярвам, че до година ще участва при нас и то в силната категория. Коридор номер 4, Марио Валериев, също познато име, много силно момче. Миналата година беше в категория RX, тая година е в скалирани, беше първи на квалификациите. Показват. Имаме словак тук и турчин. Да, ще обърна внимание първо на българските момчета, после и на европейското присъствие. Виктор Ценов в коридор номер 7. Също момче, което участва на всеки един тролдаун на Балканите. Състезава се от името на Crossfire, мисля, от София. От там нататък бил е и призьор, колкото се сещам, беше и призьор на едно от изданията в Варна Кросфит. Още един българ има, Явор Алексиев и Илиан Маринов в последния Илиан десет. Маринов, момче, което се състезава от името на Елка Брон, мисля Перник. Някой трябва да дойде. Преди ми идват Ангел. Така, благодарим за коментар. Обаче видяхме, че Борис Трендафилов отново така изисква да има доверен човек до него. Наистина очакваме много интересна серия. Както имаш ли време само да споменем, казах вече за Чернат, за Словака, Павел Галваш и за Айдан Егис. Нещо повече за тях или? Просто обърнете внимание на средните коридори. Трети, четвърти, пети, шести и седми коридор. Това са претендентите. Фаворитите, да. Да, фаворити и претенденти. Румен Хаджи Тонев в коридор номер 3. Кросфит 681 от София. Също мисля, че имат някаква задочна битка с Марио Валериев. И са един до друг. Да, и са един до друг. Прави нещата още по-интересни. Обърнете внимание. Силни, здрави момчета. Пак казвам, това е ниво за категория RX. Така че шоуто започва наистина. Така, още веднъж благодаря на моя гост, но задачите го зоват. Надявам се, ще по-късно отново, ако има възможност да се появи тук при награждаването. Сега да видим, докато загряват, какво по-интересно. Вече разбрахте самите движения. Тук тежестите се увеличават при мъжете, но най-сложното се очертава да бъде въжето, тази 5 метрова височина, и още по-сложно, без да го докосват с крака. Е, тук вече става максимално сложна задачата, но затова са и кросфитери, така че със сигурност ни очакват интересни минути. Не пропускайте, уважаеми зрители на BOMB Action TV. Ако някой от вас за първи път сега се включват и наблюдават кросфит, със сигурност са пропуснали доста интересни моменти и в съботния, и в неделния ден. Предавахме всичко най-интересно, а сега предстоят и финалите в различните категории. Мина вече първия в скейт при жените, сега при скейлените, при мъжете. Всичко е готово за начало. Започва и представянето. Още веднъж ще ги представя Милош Лукович в първи коридор, Ради Владимиров, в третия Румен Хаджи Тонев. Ето, виждате го на вашите екрани. Четвърти, още един български представител и голяма надежда. Марио Валериев на вашите екрани. Трети българин Явор Алексиев с червената фанелка. Владимир Чернат, много силен руманец от фаворитите. Виктор Генов до него. Словака Павел Галваш с черната фанелка. Наистина типичен представител на Словакия. Турския представител Айдан Егис с много сериозен антураж и шумен. И последния 10-ти коридор е Илиан Маринов. Готови ли сте, публика?
и публика, и надявам се и вие пред телевизионните екрани, и всички тук сме готови за старта на тази серия. Последни секунди и начало. Виждате здрава битка тук и в трети, четвърти и в последните коридори. Словака също добре се справя. Добре се справя Марио Валериев. Да видим кой е първи от тях. Ще стигне до въжето. Марио Валериев. При първия комплекс могат да използват, виждате, че използват всички части на тялото при катеренето. Сега и в шести коридор Владимир Чернат. Също много бързо преодолява височината от 5 метра. Изключително здрав физически. А вие виждате в момента добро изпълнение на Явор Алексиев в пети коридор с червената панелка. Хаджи Тоне в трети. Сега е в първи коридор Милош Лукович, представителя на Сърбия. А това е Ради Владимиров с сивата панелка. Том Валериев. Пораздели се малко групата. Последните 4 коридора виждате тук. 7, 8, 9 и 10 почти в едно темпо вървят. Вече штангата е с тежа 70 кг. Втори опити. Добре се справи тук Явор Алексиев. Виждате го сега, но нещо не направи добър хват на въжето. С червената панелка, ето го, Явор Алексиев. Сега виждаме отново добро изпълнение на Ради Владимиров. Разделиха се по принцип на две групи. Фаворитите леко дръпнаха напред. Виждате отново Владимир Чернат. Румънец е като машина. Малко по-бавно го прави сега Явор Алексиев. Дарья.
Дария, Делина, Дария. Така вече става и горещо, въпреки че тук времето е по-приятно в морската градина на Варна. Съседателите явно са под пара. Дават ни Милош Лукович и той се измъчва с въжето и тези 5 метра разстояние. Не забравяме, че това е поредния, четвърти или пети техен комплекс в рамките само на 2 дни. Не искам да ги оправдавам, но със сигурност им е много тежко. Владимиров сега също успешно. Започнаха и вече третия серия. Ориентирайте се по конусите, уважаеми зрители. В случая тук няма как да го видите, но спрямо серията. Преполвиха вече тайма участниците в тази серия. Скел от мъже. Виждаме колко строги и стриктни са съдиите, назначени от Борко Трендафилов. 220 участника от 13 държави взимат участие в това издание на CrossFit Варна Throwdown 2019, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Домакини са CrossFit Варна и общината в морската столица. Много като че ли въжето ще се окаже. Ето, финишира. Владимир Чернат. В шести коридор. Очакваше се румънеца да наложи превъзходство и темпо. Сега остава битката за следващите призови позиции. Но над всички е Владимир Чернат от Румъния, който е в здрава битка с Явор Алексиев за крайното подреждане. Алексиев в пети коридор. Всяко едно от движенията вече е много тежко и трудно. Сега виждате в трети коридор Румен Хаджи Тонев. Все още е запазил някакви сили. В седми коридор Виктор Генов сега на вашите екрани също успява. Все по-тежко и трудно, но... С голям аванс и голяма предина. Сега виждаме и словака Павел Галаш. Илян Маринов също се задъхва в 10-ти коридор. Слънцето, макар и не толкова жарко, все пак допълнително ги омаломощава. Милош Лукович, сръбския представител, тук виждате, че има проблеми с началото на следващия рунд. Не може да запази равновесие.
Съдята е строг и справедлив. Две минути до изтичане на времето. Сърбинация пак стигна до штангата. Напомним, че те е 70 кг. Марио Валериев също е на ход в това движение. Още едно повторение за него в четвърти коридор. На вашите екрани пред него обаче е Радослав Владимиров. И двамата почти едновременно успешни. И отново към въжето. Последна минута на тази серия. А ето е преградката между Павел Габлаш и Владимир Чернат. Словакът също приключи. Да видим дали ще влезе още някой в контролното време. Не освен словакът и представител на Румъния. Все още чакаме български представител Марио Валериев на четвърти коридор, но няма да имат време. Въпреки това Румен Хаджитонев сега в трети коридор. И това е край. Адмирациите са за Владимир Чернат в чести коридор от Румъния, който за пореден път доказа, че е много сериозно подготвен. Но всички участници заслужават адмирации, следван от словака Павел Габаш. Още веднъж да повторя нашите представители: Радослав Владимиров, Румен Хаджитонев, Марио Валериев, Явор Алексиев, Виктор Генов, Илия Маринов, и както и представители на Турция Айдин Ягис и сърбина Милош Луковиќ.